Какво става? Аз съм за втора част. Опа, и скачваме на... Ей, туй! Здрав, ще падне. Здрасти, хора, отново сме тук. Здрасти! Много здрасти! Семейството сега ще прави. И ще се направихме снимка. От този мост в Англия. Здравейте, хора! Здравейте, хора! Виж колко птици има! Вижте! Виждате ли колко птици има на едно място? Айде да ги изплашим. Не, дечи, момчето ги храни, бе. Здравко. Не, момчето не ги храни. Храна с вие отивате да ги плащите. Какво? Аз съм видео клипа да ви се карам. Гледай се. Я ще ли идем по-рано? Айде. Обаче къде? Индейска снимай. Ти нищо не снимаш, снимай долу земята. Не, аз съм бърнал камерата. Така ли? Да. Защо така, като го върнеш да се гледаш? Така мога, обаче казвам земята. Не отивам. Ще намерим някакво. Обърна това. Патки. Не е ходил, бе. Какво е това? Това е такова. Животно. Динозавър. Ей. Мирише на мандарини. Парка мирише. Ба! Как се изплашил? Айде, че само ще Прибираме ли? Чао. Това беше.